Еремия 35 глава. Словото, което дойде към Еремия от Господа в дните на Юдовия цар Йоаким, Йосифия син, и рече: иди в жилището на рехавовците, те му говори, и доведи ги в една от стаите на Господния дом, и напой ги с вино. Тия, които сръбват сега, ще кажат: ей, намериха най-после една хубава заповед в Библията. Значи, вижте как Бог казва на Господния пророк да отиде да намери тия и да ги доведе в Божия дом и да ги напие с вино. Но вижте какво стана. Тогава взех Язания, син на Еремия, Хавасиниевия син и братята му, всичките му синове и целият дом на рехавовците, да ги доведах в Господния дом в стаята на синовете на Анан, син на Игдалия, Божия човек, която беше до стаята на първенците, над стаята на стражаря на вратата, Маасия, Силумовия син. И като турих пред синовете на дома на рехавовците паници, пълни с вино и чаши, имаше, значи, кани и чаши, рекох им: пийте вино. А те рекоха: не ще да пием вино, защото Йонадав, син на праотец ни Рехав, не заповяда, казвайки: да не пиете вино, нито вие, нито потомците ви, довека. Нито къщи да построите, нито семе да сеете, нито лозя да съдите или да притежавате, но в шатри да обитавате през всичките си дни, за да живеете дълго време в земята, където сте пришълци. Така че имаше една заповед от един от техните прародители. Той им заповяда те да не пият вино и да живеят номадски живот. И те казаха: и ние сме слушали гласа на Йонадав, син на праотец ни Рехава, за всичко, що ни заръча, да не пием вино през всичките си дни, ние, жените ни, синовете ни и дъщерите ни. Нито да строим къщи, в които да живеем, и не сме притежавали лози или нива или семе, но сме живели в шатри, сме слушали, сме стрували всичко, що ни заповяда нашия праотец Йонадав. Но когато вавилонският цар Навуходоносор възлезе на тази земя, рекохме: елате, да възлезем в Ерусалим поради страха от халдейската войска и поради страха от сирийската войска. Затова живеем по-настоящен в Ерусалим. Тогава дойде Господното слово към Еремия и рече: така казва Господ на силите Израилевия Бог: идите речи на юдовите мъже и на ерусалимските жители. Господ казва: няма ли да приемете поука, та да слушате моите думи? Вижте, и тогава народът беше непокорен и Господ използва нагледен пример, нагледен урок с тези, които изпълняваха заповедите на един човек. И вижте, той продължава и казва: думите на Йонадав, Рехавовия син, който заповяда на потомците си да не пият вино, се изпълняват. Те до днес не пият, защото слушат заповедта на праотец. Това си беше традиция между тях, те не пиеха вино. Така учиха децата си, така учиха семействата си. И това беше нещо, което се предаваше от поколение на поколение, като заръка. И това беше навлязло в тяхната култура. Те имаха култура на покорство. И това, което Бог желая за нас, ние да имаме култура на покорство на Божието Слово. И Бог продължава и казва: аз обаче говорих на вас, като ставах рано и говорех, но вие не ме послушахте. Пратих при вас и всичките си слуги, пророците, като ставах рано и пращах. Това, че той става рано, означава, че това, което има да направи, е важно, защото когато ти трябва да направиш нещо важно, ставаш рано, за да не закъснееш. Ако трябва да отидеш
на изпит, ако трябва да отидеш на някаква среща, ставаш ран, да не закъснееш. И Господ също казва, аз ставах ран, защото това, което имах да ви кажа, беше важно, изпращах пророците си. Пратих при вас и всичките си слуги пророците, като ставах рано и пращах, да казвах, върнете се сега всеки от лошия си път. Поправете делата си и не отивайте след други богове да им служите и ще живеете в земята, която дадох на вас, на бащите ви. Но вие не преклонихте ухото си и не ме послушахте. И наистина това, което се случи, беше, че понеже те не послушаха Бога, той ги наказва. Божието търпение има граници. Бог търпи, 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 но в един момент чашата се прилива. И когато чашата прилее, това, което се излива от нея, е нещо ужасно. Защото Ерусалим беше съсринат с земята и народът беше заведен в плен. И Бог продължава тук и казва, понеже синовете на Йонадав, Рехавовия син, изпълняват заповедта, която праотец им им заповяда, а тия люди не слушат мене, затова, така казва Господ Бог на силите Израилеве Бог, ето ще докарам върху Юда и върху всичките ерусалимски жители всичкото зло, което произнесах против тях, защото говорих им, но те не чуха и виках им, но те не отговорят. А на дома на Рехавовтите, Еремия рече, така казва Господ на силите Израилевия Бог, понеже послушахте заповедта на праотец Йонадав, опазихте всичките му заръки, изпълнихте всичко, що ви заповяда. Затова така казва Господ на силите Израилевия Бог. От Йонадава Рехавовия син няма да липсва човек, който да стои пред мене за винаги. Слава на Бога. Господ ги благослови заради тяхното покорство. Така че Бог благоволи в покорството. Бог благоволи в покорството. И ние трябва да се вземем поука, ако не запомните нищо друго от тази сутрин, запомнете Еремия 35 глава. И вкъщи, като отидете, прочетете, за да бъдем насърчени за това, че ние трябва да живеем живот на покорство. Че Бог търси покорни сърца. Бог не иска много знание да стане, да бъдем с големи глави и малки сърца. Бог желае ние да бъдем покорни, да живеем живот на покорство. Защото наградите за това покорство са невероятни. Първата награда е, че ако ние се покоряваме на Бога, Той ще ни даде Святия си Дух. В Йоан 14 глава се казва 15-16 стих. Ако ме любите, ще пазите моите заповеди. Ние казваме, Господи, обичам те. Добре, ако вие ме обичате, докажете го. Начинът да се докажем, че обичаме Бога, е като пазим заповедите. Ако не ги пазим, значи не го обичам. Ако ме любите, ще пазите моите заповеди. И вижте обаче наградата. И аз ще поискам от Отец, казва Исус, и Той ще ви даде друг утешител, за да бъде с вас до века. Духът на истината. Слава на Бог. Исус каза, няма да ви оставя сираци, но ако вие пазите заповедите ми, аз ще поискам от Отец, и Той ще ви даде друг утешител. Значи същия като Исус, както Исус беше с апостолите, ние днес имаме тази привилегия. Ако Исус беше сега на земята, дори ако самия Той в плът беше на земята, около Него щяха да бъдат само апостолите. Ние това ли щяха да може да се доберем до Него? Но чрез Духа си, Той може да бъде с нас. По същия начин, с който е с всички велики Божи служители на земята. Слава на Бога! Бог ни дава Святият си Дух, ако ние му се покоряваме.
Вижте, също се казва в Деяния 5 глава 32 стих. Тогава всъщност говори апостол Петър и той казва: и ние сме свидетели за тия неща, както е Святия Дух, когото Бог даде на ония, които му се покоряват. Бог дава Святия си Дух на онези, които му се покоряват. И ако искаме Святия Дух да остане в нас, ние трябва да продължаваме да живеем живот на покорство. Защото ако ние не живеем живот на покорство, Святия Дух ще се отдели от нас. Така че това е една невероятна награда. Ако ние живеем живот на покорство, ние ще имаме Святия Дух. Ние ще имаме плодове. И не само Святия Дух ще живее в нас, но също и Исус и Отец ще живеят в нас. Вижте, в Йоан 14 глава 21 до 24 стих Исус продължава и казва: който има моите заповеди и ги пази, значи който се покорява, той ме люби. И който ме люби, ще бъде възлюбен от Отца ми и аз ще го възлюбя. Слава на Бога! И ще явя себе си Нему. Така че, ако ти искаш любовта на Бога, то покорявай се на Божиите заповеди. И продължава Исус и казва в 23 стих. Всъщност 22 Юда не е Искариотски му казва: Господи, по коя причина ще явиш себе си на нас, а не на света? Исус в отговор му рече: ако ме люби някой, ще пази учението ми. Отново и отново. И Отец ми ще го люби и ние ще дойдем при Него и ще направим обиталище по Него. Слава на Бога! Отец и Сина ще обитават в онези, които се покоряват на Бог. След това, в 15 глава, 10-11 стих се казва: след пребъдването, ако пазите моите заповеди, ще пребъдете в любовта ми. Както и аз опазих заповедите на Отца си и пребъдвам в Неговата любов. Слава на Бога! Вижте, Исус е съвършен пример за покорство. Той се покоряваше на Отец. Ако ние желаем да бъдем християни, което означава последователи на Христос, то ние също трябва да живеем живот на покорство. Исус казваше: каквото видя Отец да прави, това и прави аз. Аз се покорявам на Отец, аз изпълнявам Неговите заповеди. И той казва: аз опазих заповедите на Отца си и пребъдвам в Неговата любов. В Евреи 5 глава от 8 до 10 стих също се говори за това покорство, за което ви говорих, че Исус се покори във всичко на Отец. И по този начин всъщност той стана наш първосвещеник. И ако ние желаем да имаме присъствието на Исус в себе си, той и ние трябва да живеем живот на покорство. Вижте, казва се 5 глава от 8 до 10 стих. Ако и да беше син, става въпрос за Исус Христос, пак се научи на послушност от това, което пострада. Защото Исус беше послушен, казва се в посланието към Филипяните, послушен до смърт, даже смърт на кръст. И като се усъвършенства, стана виновник
Той е виновен, ако ние сме спасени, слава на Бога. Той е отговорен за нашето спасение. Тук се казва, че стана виновник на вечно спасение. За всички, които му са послушни. Така че, всъщност, ако ние сме послушни, ние ще имаме спасение. Той е отговорен за спасението на всички, които са му послушни. Значи ще имаме Святия Дух като награда за послушанието. Ще имаме присъствието на Отец. Исус ще ни се яви. Когато дойде втори път, ние ще го познаем. Също ние ще имаме спасение. Също в 3 глава, 18-19 се казва, но кои още се закле, че няма да влязат в неговата почивка? Не, но ние ли, които бяха непокорни? Тоест, ако ти си непокорен, ти няма да влезеш в Божията почивка, ти няма да бъдеш спасен, но ако се покоряваш, то ще влезеш в Божията почивка. И също в 1 Йоаново има няколко пасажа, които са много силни и бих желал да ви ги прочета. И с това ще завършим. 1 Йоаново, 1 глава, всъщност 1 Йоаново, 2 глава от 3 до 6 стих. И по това сме уверени, че го познаваме, ако пазим заповедите. Ето, както ви казах, пазенето на заповедите е нещо, което ние можем да направим, за да се докажем, че наистина сме вярващи. Който казва, познавам го, но не пази заповедите му, лъжец е. Вижте, Йоан е безпардонен. Направо си казва, без никакви завъртания или заобиколки. Казва си в прав текст, който казва, познавам го, но не пази заповедите му, лъжец е. Истината не е в него. Но ако някой пази Словото му, неговата любов към Бога е наистина съвършена. По това знаем, че сме в Него. Който казва, че пребъдва в Него, ето това е критерия, защото ние говорим за пребъдване и някой казва, аз пребъдвам. Някой, който спът тази сутрин. Казва, аз пребъдвам в Бога. От тук се казва, който казва, че пребъдва в Него, сам е длъжен да ходи, както е ходил Христос. По това ще се види дали наистина пребъдваш. Не само ако си, дали си пееш или не си пееш, но дали се държиш, както се държал Христос. В 3 глава, от 21 до 24 стих, вижте какво се казва. Любезни, ако нашето сърце ни осъжда, имаме увереност спрямо Бога. И каквото и да поискаме, получаваме от Него. Защото пазим заповедите. Ето е другата награда. Че твоите молитви ще бъдат чути. Ако си казваш, защо се моли и не са чути моите молитви, може би причината е, че не пазиш заповедите. Не живееш живот на покорство. Защото тук се казва, каквото и да поискаме, получаваме от Него, защото пазим заповедите Му и вършим това, що е угодно пред Него. Наградата на покорството е да имаш Святия Дух, Отец Сън да бъде в тебе, Исус да ти се яви, да бъдеш спасен, да бъдеш в числото на спасените, които Той е спасил чрез Неговото покорство. Освен това, твоите молитви ще бъдат чути. И се казва, не е трудно. И Неговата заповед е това, да вярваме в името на Сина Му Исус Христос и да любим един другиго, както ни е заповядал. И който пази Неговите заповеди, пребъдва в Бога и Бог в Него. И по това познаваме, че Той пребъдва в нас по Духа, който ни е дал. Слава на Бога! Вижте, Духа е награда за покорството и Той пребъдва в нас. По Духа ние познаваме, че Бог пребъдва в нас. И също 5 глава от 1 до 5 стих. Всеки, който вярва, че Исус е помазаник, е роден от Бога. И всеки, който люби оногова, който е родил, люби родени от Бога, от Него.
По това познаваме, че любим Божиите чада, когато любим Бога, изпълняваме Неговите заповеди. Защото ето що е любов към Бога, да пазим Неговите заповеди, а заповедите му не са тежки. Защото всичко, що е родено от Бога, побеждава света. Ето това е наградата. Ако ние сме покорни, ние ще победим света. И тая победа, която е победила света, е нашата вяра. И кой побеждава света, ако не този, който вярва, че Исус е Божия Син. Амин. Нека да се молим. Боже, благодарим Ти за Твоето Слово. И ние Ти молим, нека това се запечата дълбоко в нас, Господи. Молим Ти, Боже, нека наистина ние да живеем живот на покорство. Дай ни да Ти се покоряваме, Господи. Дай ни да пребъдем в Тебе. Ето, Твоето Слово е толкова ясно, че Ти търсиш плод. И този плод можем ние да го произведем само ако пребъдем в Тебе. И Ти ни казваш, че ние можем да пребъдем в Тебе, ако Ти се покоряваме, ако падим заповедите Ти. И ние четем за тези невероятни награди, които Ти даваш на онези, които Ти се покоряват. И ето нашата молитва е: дай ни покорни сърца. Привлечи ни при себе си. Молим Те, Ти, Господи, ни преобрази, привлечи ни, Господи, действай в нас, работи в нас. Възвърни ни при себе си, Господи. Дай ни покаянието, което докарва живот, Господи. Молим се, дай ни този живот на покаяние, направи ни да бъдем силни в духа, да бъдем силни във времето, в което живеем. Да бъдем хора, които пребъдват в Тебе, които постоянстват в Тебе, които в това трудно време не се отказват, но вървят напред. Дай ни желание, Боже, да се събираме. Дай ни желание да се отнасяме сериозно към спасението си, защото то е въпрос на живот и смърт. То е въпрос на вечност. Затова, Господи, дай ни ние да бъдем дисциплинирани и да платим цена на покорство, отричане от себе си и всичко това, което Ти ни учиш в Словото си. Благодарим Ти за невероятните награди, които Ти си приготвил за нас. И Ти молим, действай в нас. В името на Исус. Амин.